Здравето често е нещо, което се предполага и подразбира. Просто е там, но здравето е отношение, начин на живот, решение да се грижим за себе си и за тялото си. Натоварващите фактори от съвременният начин на живот все повече се увеличават. Промишлено произведените храни, по-скоро бедни на хранителни вещества, не толкова полезните неща, които консумираме с цел наслада, замърсяването на околната среда, повишеният натиск от недостига на време. Всичко това е стрес за тялото ни, който може да наруши баланса му. Ако това състояние продължи по-дълго време, страдат метаболизмът, снабдяването с енергия и в крайна сметка здравето ни. Целта на Health Mission е да се балансират тези натоварващи фактори, защото здравето и качеството на живот зависят от това органите на метаболизма, черва, черен дроб и клетки да са добре снабдени, защитени и напълно функциониращи. Подкрепата на тялото с продуктите от програма Health Mission е за да се справи успешно с предизвикателствата на ежедневието, да бъде в баланс и в добра форма. Животът и здравето са богатство. Превърнете здравето си в начин на живот. Основата за него са чревен, чернодробен и клетъчен метаболизъм и уникалната му способност да усвоява ценните хранителни вещества и да ги превръща в използваеми за тялото. Добре функциониращите метаболитни процеси са важни за производството на енергия. Същевременно вредните вещества се изхвърлят, при което се запазва баланса в организма. Трите есенциални стълба на нашето здраве са чревен, чернодробен и клетъчен. Балансираната здрава чревна флора е основата за редица важни процеси в червата. Осигурява ефективното усвояване на хранителните вещества и има значително участие в разграждането и преобразуването на храната. Необходима е за отвеждането и разграждането на отпадни продукти и така допринася значително за детоксикацията на тялото. Изгражда функционираща бариера, която защитава червата и проникването на вредни вещества и бактерии. Основополагаща е за силна имунна защита и стимулира функцията на имунната система. Про-12 в комбинация с колострум създават балансирана чревна флора. Про-12 е продукт от ново поколение с трипл биотичен комплекс. Пребиотици, специални фибри помагат за това бактериите да се чувстват добре в червата ни. Те служат като храна за добрите бактерии и стимулират растежа им. Бактерии. 1 милиард бактерии във всяка капсула от 12 различни бактериални щама за изграждане и подкрепа на чревната флора. Постбиотици. Патентованата постбиотична съставка Пролакт подпомага процесите на детоксикация, улавя токсините и патогените и ги отвежда. Иновативното двойно капсулиране се грижи за това трипл биотик комплексът да стигне невредим до червата, а колострум с протеините и растежните фактори укрепва чревната стена. Здравата чревна стена осигурява добро усвояване на хранителните вещества. Черният дроб е многостранен талант, изпълнява 500 жизненно важни функции и като най-големият метаболитен и детоксикиращ орган изпълнява централна роля в тялото. Той отговаря за снабдяването с хранителни вещества на клетките и превръща веществата от храната в такива вещества, които тялото може да използва и ги съхранява. Допринася за разграждането на токсини и вредни субстанции и през нощта извършва детоксикация. Гъба рейши, гъбата на дълголетието, известна в културата на Далечният изток, стимулира детоксикиращите свойства на черния дроб, като активно помага на тялото да се отърве от натрупаните вредни отпадни вещества. Гъба адаптоген намира болното място и работи точно там. Допринася за намаляване на умората и отпадналостта и подкрепя жизнеността и имунната система. Алоe вера геловете за пиене подпомагат ефективно клетъчния метаболизъм, като прочистват междуклетъчното пространство от мазнини, шлаки и токсини и така до клетките достигат над 200 ценни хранителни вещества от гела. Имунната система и естествената регенерация на тялото се подпомагат чрез ежедневният прием на алоe вера гелове за пиене. Пробаланс се грижи за регулиране на алкално-киселинната среда в организма,
който е необходим за оптимални функции на клетките и изгражда основата за метаболитните процеси в тялото. Излишните киселини се неутрализират. Така в междуклетъчното пространство не се натрупват шлаки и снабдяването на клетките с вещества не се блокира. Пробаланс съдържа оптимално съчетани минерали и микроелементи – калий, калций, магнезий, натрий, мед, хром и молибден и ценна комбинация от цитрати и карбонати. Health Mission е добре обмислена метаболитна програма за чревния, чернодробния и клетъчния метаболизъм. Тя предлага цялостно решение за подкрепа на здравето с оптимално съчетана комбинация от продукти от природата и най-новите научни познания. Подпомагат поддържането на здравето по естествен начин. Вашето здраве е във вашите ръце.